Господин премиер, днес е ден за размисъл, има подходящо време за нашия разговор, защото ние искаме да се опитаме да видим вашето премиерстване в разположено в българската история от освобождението до днешни дни. Аз не мога да сметна значи точно. Сложно. Да, не мога да сметна точно, според мен Бойко Борисов е най-дълго управлявалия премиер в България. Има ли по-дълго от него? Ами. Като години. Да, има, но скоро ще бъде първи. Така да можем да го кажа. Колко, не, има, но не в демокрация, нали, когато да, се назначавали. Не, не, това не го броим. Тогава признава. Станко Тодоров за сега държи палмата. Станко Тодоров е формално премиер. Нали? Ясно, че управлява Живков тогава. Не, в демократичен план нямам. Мисълта ми е следната. Преди 8 години направихме едно историческо интервю пак с вас. И тогава един от първите ми въпроси беше: не може да не сте се убедили вече, преди 8 години, че политиката е занимание с предизвестено нещастен край. В историята няма щастливо завършен политик. За българската да не говори. Въпреки това имате очевидно изключителен хъс да продължавате да се занимавате. Не е властта, очевидно не са и парите. Кое е? Нали нямате съмнение, че предизвестено нещастен край завършвам политиката? Даже по-лошо. Даже по-лошо. Ние нямаме жив герой. Нямаме като история жив герой. Ние нямаме на най-славните ни царе, не знаеме къде са гробовете. Кажете ми за кой знаете къде му е гроба. Отиваме да му се покланиме. Симеон, Иван Асен II. На кой? И македонците ни взеха Самуил. Поне за Самуил, нали, цар Самуил, знаме къде е. Да. Но пак е без гроб. Така че много и са си заминали нещастно. И за живот са платили премиери. Така че... Много. Знаеме го, но... Знаете ли, това е като една професия и свикваш с нея и погледнато реално във всичките ми битноси, аз най-много съм работил премиер. Колкото и да звучи. Примерно 5-6 години съм бил пожарникар, 5-6 години кмет, 5-6 главен секретар и над 10 премиер. Така че погледнато от тая гледна точка. И това е и проблема в момента. Защото и това е занаят, като всички останали. Нали, един журналист, който много години е правил много интервю, той има опит, знае, може да направи връзка между дори различни интервюта. Света в момента е страшно личен. Страшно личен. Всички знаят президента Путин. Всички знаят Си Цзинпин, много години са. Всички знаят Меркел, всички знаят Рюте, всички знаят много от тези лидери, които с десетилетия, над десетилетия управляват. И в зависимост от взаимоотношенията им, можеш да свършиш ли да не свършиш работа. А когато си по-малка страна, трябва много гъвкава дипломация. И мисля в това отношение, че действително ще дойде време, когато ще правят хората история, ще пишат история съвременна и ще отчитат много работа. Винаги... То, на последно место е строителството. На последно место е, че може би само при цар Борис I толкова много е направено за църквата. Имам предвид, че справянето с най-тежката финансово-икономическа криза, така наречената гръцка криза. Не само се справи. Изведоха държавата на най-висок брутен вътрешен продукт в Европа. На второ место след Естония бяхме, но на водещо. След това продължава, имате приятели в Европа, в Америка, миграционната криза и нелегалната миграция. Нещо много опасно. И виждате какво се случи. Само в България ние се справихме с нелегалната миграция. Но се справихме с дипломация. Такт и отношения с нашите съседи в Турция и Гърция. Ние ще говорим за те, защото това е много интересна ще тема. Ще говорим. Но... Това е супер тема. И сега, виждате, българите в огромната си част не усетиха, че има пандемия. Франция е военно положение. Брюксел видяхте
какво направиха с демонстрантите в Париж, в Берлин. Ние тук толкова майсторски проведохме и преодолявахме борбата с пандемията и преодолявахме кризата, че психическото здраве на хората се запази. От друга страна пък никой не е доволен. Но това може би е традиция на... Това е традиция българска. Да, българска. Аз имам друг по-интересен въпрос. Абе вижте са, и не е доволен, но като седнат се така обективно и четат. В Гърция е затворено всичко. В България ти седат двамата и си пият бира пред... в градината на ресторанта. И четат. В Гърция е затворено всичко. Четат, пиеки в Бургас бира или кола, или водичка, или кафе на... Крайбрежната улица четат, че във Франция това е забранено. Хората четат. Вече света е много информиран. И казват, гледа, ние... И в същото време става точно като за свободата на словото. Да. Седат в прайтайм на най-гледаната, примерно, телевизия и казват, на мене искат да ми запушат устата. А той говори от най-гледаната телевизия. Кой? Ако искате, как ще си там? Обаче, нали, това понеже е мантра. Свободата на словото е голяма мантра. На другата сутрин го гледаш в другата национална телевизия. Третата в третата и навсякъде говори, че има проблеми с свободата на словото. Аз от 2 години не съм бил нито една. И не искам и да ходя. Поради тая причина. Дал съм на опозицията цялата възможност, колкото искат, толкова да се изявяват. Защото това ми е най-големия плюс. Те колкото повече се изявяват, толкова повече хората им виждат такъв. Нещо искам да ви питам за професията премиер. Всъщност вие управлявате винаги с малцинства. Много малко хора си дават сметка. Никога ГЕРБ не е взимал 120, нали, никога не е взимал 120 депутата. Не. За да, както направи царя, например. Царя и Костов, това са да, тези, които са реформаторски. Вие винаги имате необходимостта да жонглирате, а същото време, нали, се говори за еднолично управление, за, нали, че министър-председателска държава, това е най-често. Най-често среща един упрек. Ние сме парламентарна държава. Да. И майсторството да направиш мнозинство, което да подкрепя управленската програма на правителството, не е лесно. И действително ние винаги сме били в коалиция с някого или сме ползвали подкрепата на някого, за да може да се върви напред. И особено в последните 4 години, примерно, защото имахме много диаметрално противоположни партньори, особено за покупката на F-16, новите Блок 70. Истанбулската конвенция. Истанбулската конвенция. Ние ползвахме подкрепа на опозицията, за да може всичко това да се случи. Така че не е лесно. И аз с голяма забава гледах колегата Христо Иванов в онзи ден, в една национална, пак национална телевизия, където говореше за свободата на словото. Един час говори човек. Казва, ние, ако президента ни даде третия мандат на нас, ние ще направим правителство, ще предложим правителство на малцинството, без да подписваме коалиционно споразумение и другите са длъжни да ни подкрепят. Аз в първи момент се почудих се пак като вице-премьер, министър ми е бил 2 години. Не съм останал с впечатление, че не познава толкова материята, как работи държавата, парламента, ако щеш. И какво би се случило, ако това се случи? Да. Подкрепиме го, гласуваме и това правителство отиде в Министерски съвет. Христо Иванов, премьер. До тук е добре. На следващия ден обаче парламента трябва да почне да гледа неговите закони или неговия бюджет. Ние ще се съгласим ли с това? Как минава, как се прави и, това? И момент, още е по-лошо. Не се съгласявам. Примерно той иска да спреме парите на пенсионерите. Или иска да спреме строежа на магистрала Хемос. Ние не се съгласяваме. Или иска да спреме увеличението на учителските заплати. Не се съгласяваме. Или иска да спреме увеличението на доходите в другите сфери. МВР, отбрана. Или, примерно, иска да спреме превъоръжаването с нов тип съвременна техника. Не руска. Тогава
той има един шанс. Да кажем, аз тогава напускам. Само, че парламента няма да го пусне. Така беше в нашите съседи. Разбирате ли, просто ако целиме хаоса в държавата, ако целиме да фалираме, ако това има целта, то много лесно ще стане. И точно когато трябва плана за възстановяване да се задейства, и действително най-добрите експерти, а те са в нашата партия, Любен Дилов знае, другите просто не могат да се справят. И пак, както във всяко управление на БСП, ДПС и други, спират фондовете, спират парите. Програмите. За 6 месеца приключва всичко. Разбира се, и световните шампиони по фалиране на банки, каквито са БСП, над 23-4 или колко да. Са фалирани по тяхно време. Последната беше КТБ, си спомням. След това милиарди плащаме първата година, за да излезем от дупката, в която са ни вкарали. Сега те казват, ще вдигаме доходите. Питат я, откъде пари? А в държавата има. Ама държавата има, защото Бойко е спестовник. Бойко е натрупал фискален резерв. Харчил е колкото е изкарвал като държава, като правителство, като политика. И затова и в момента сме с най-ниския външен дълг в Европа. С най-ниския. И с най-ниския дефицит. Всички в Европа знаят, че по-големите разходи, които направихме сега, са само за сметка на COVID-19. И защо дадохме повече? Само от тази една година, по време на пандемията, с 50 лева повече на пенсионерите. Защото сме ги задължили да стоят вкъщи. Всеки ден им говориме, за вас е най-опасно, стойте си вкъщи, стойте. Еми той трябва да има, да му работи телевизора, да си купи нещо за храна повече, извън пенсиите. И затова ние дигнахме минималната над 300 лева. Но и тези по 50 лева на месец, вече една година, са към 1 200 000 000. Са отишли в българските пенсионери плюс. Ни 1 000 000 000 е отишъл плюс в бизнеса по COVID мерките 60-40-75-0-80-20. Какво да кажат тези опоненти? Това е ясно. Тук, това е не е ясно. Битка. Това се прави адски трудно, колега. И ви го казвам, защото българина, като каже Бербатов голмайстор на Висшата лига, това е лесно. Ма и отиди стани. Или Стоичков, носител на златната топка. Ма иди да видиш как се бориш с Ван Бастен на времето и кой ли не заставаш ти. Какво толкова? Ние сме лесни на това. И какво толкова? И аз го мога. Можеш, ама не го можеш. Не, аз искам да питам... Григор Димитров. Да. Топ 12. Чакай, знаеш, какво е топ 12 на най-масовия спорт в света след футбола? Където най-богатите хора си съсредоточават парите и в деца, и в школи, и в всичко останало. Съоръжение. Така че, вчера, когато България получи най-много ваксини, 1 300 000 близо, от общо 10-те. 19 големи държави са получили 6 милиона. А само България 1 300 000. Това беше огромен жест на Европейската комисия към мене, към българите, към нашето здраве. Знаеш как? Искаш ли да ти направя една хронология, защото ще кажеш пак, какво толкова? Първо, за да ти дигне австрийския канцлер телефона, трябва да те познава. Иначе техните протоколи почват. Ама какво иска? За какво ме търси? Ама какво ще говорим? Я го пратете. Другата сряда или по другия шестък освободете пак. Аз си имам личните телефони. Важно се Себастиан. Дай да направим нещо да... Той идва и във Виена, аз събирам другите. Там Европейската комисия. Да, това направи впечатление. Европейския... Нещо много това важно. Е, да. Това е опит. Тези, за които сега претендират да са премиери или претендират да управляват, те първо ще се стресират като отидат там. Защото аз съм ходил като главен секретар във всички служби. По много пъти. И в Съединените щати.
даже правих по 4 срещи, така ги подреждаха, за да отида в ЦЕРО, в ЕБЕР, DIA и Secret Service. С едно отиване. Така протоколите им пасваха програмата. Като кмет съм бил при всички кметове. Париж, Лондон, където искаш. Деца вика, с Борис Джонсън се знаеме от деца. Както бихте казали. И като, поляните в банки. И като е сега да поискам разговор, след час или два, се чуят. Ще се обадам. Аз имам готин въпрос на тази тема. Искам, добре. Искам да попитам. Но тук, такива като тебе, интелектуалци, казват, е, какво толкова? Е, добре, де, кое толкова? И на мен ми се вижда лесно да пиша като тебе книга. Не съм писал, но си мисля, защо па Любан, какво толкова е написал? Всички така мислят. Голяма работа. Нали всички така мислят? Само, че не е така. Дайте да си отчетеме на всеки, което помогна. Аз точно това искам да те попитам. Личният подход, значи, когато правиш мнозинство в парламента, как се прави, разкажи го за историята, как се прави пазарлъка? Явно минава през теб. Той не минава през сяда председател на парламентарната група на ГЕРБ и председателя на парламентарната група, примерно на НФСБ, и започва да си гледат програмата. Сега тук имаме сходство, нали, тук ще ви подкрепим. Значи, тук... първо... Ясно е, че всичко минава през твоя кабинет, където нещо се разбират. Един подобен... Как се случва тая сглобка? Един подобен на вас мислител веднъж ми прави портрет по една телевизия, и аз случайно го заслушах. И това, което чух, казва, най-силното качество на Борисов е, че никога не лъже. Ако нещо не иска да каже, той не го казва. Но не казва лъжа, с която да го фанаме след това. И затова виждаш, аз където хода, казвам, тук обещах водопровод, ето го. Тук обещах магистрала, или детска градина, или стадион, ето го. Суперкомпютър обещах. Ето го, готов. Един от 8-те в Европа. Извинявайте ме. Е, какво толкова? Но в 8-те. А пребори се. Да видиш как се от целите Балкани да го имаш. Или как се бориш да прекараш и интерконектор на, за американска втечнена газ от Гърция и балкански потом. Това ще го пишат, може и вие да го пишете, защото вие сте по-млади. Това е супер по-млади, важна тема, просто искаме да стигнем. Но как се прави мнозинство? Първият мандат се прави лесно, защото тогава имахме най-много депутати. И вече ние имахме колко над 100, БСП имаше 40. Помня. Няма за какво да се говори. И да има нови избори, резултата ще е същия. По принцип има ли под 7-8% разлика, може да се прави. Над 7-8% партията, която печели, няма шанс да се откаже от управление. Защото нейните хора, мнозинството и демокрацията е това, за който гласуват най-много хора. И на мен Радев не ми харесва изобщо. Но гласуваха повече, отколкото за Цецка Цачева. Не ми харесва, но е факт. Така. Втория и третия мандат, за разлика от това, което си мислите, аз с друга тактика подходих. Първо, аз нито имам търпението, нито нервите. Прекрасно познавам опонентите. А преговорите за коалиционно правителство действително не са пазарлъка със сложно нещо. Замете и дам пример немската коалиция. Между нашите ХДС и ХСС, между другото видяхте ли каква подкрепа и яка получих от Европа, където някой казах, европейците се отказали от Бориса. Лидерите на ХСС, на ХДС, премиерите на Бавария, на Словения, на Австрия, на Хърватия, на Гърция, на това да не ви изброявам толкова, че са много. Те другите не ги познават. Логично, няма. А колко за другите дойде международна подкрепа, така да ви кажат? Бойко, Антонио Лопес, Манфред Вер. Така. Аз пускам жени, сега така ще направя живот и здраве, ако зависи от нас. Първо, жените са по-търпеливи, не агресират ситуацията, защото не се сбиват, не се псуват. Няма тестостерон. Не казвам, че са по-леки преговорите. Yeah. Напротив, те по-умело ги водят. Това искам да кажа. И казват, ние в нашата програма увеличение на данъци не може да допуснем. Нашата програма намаление на доходи не може да допуснем.
нашата програма спиране на строителство на Хемус и да, Струма, не можем да допуснем. Сира 4-5 неща, от които ние не можем да се откажем. Вие можете ли да ги приемете или не можете да ги приемете. Можеме. Само, че пък ние вече искаме. Да не признавате Северна Македония, да не признавате Истанбулската конвенция, да не... И е тук възникват вече с часове спорове. Как да се излезе от тази ситуация и дали може накрая, както с Патриотичния фронт, подписахме споразумение по точки. Колко ще станат пенсиите? Ние ги надскочихме. Колко ще стане това? Колко за армията? Колко всичко? И си го наблюдавахме споразумението. И като идваше, особено Валери Симеонов, длъжен съм да го кажа, винаги идваше със споразумение. Така. Тук сме писали. Правило. Да. Тук сме писали. Нали това подпис отдолу, това подпис. И всичко до едно сме изпълнили. Така че, така съм процедирал. И вече, когато всичките тези минат приказки, 15, 20, 30 дена, нали, един път преговаряхме с реформаторския блок, тогава вече за финал останали една или две точки, по които не мога да се намери консенсус, аз преценявам дали да направя компромис или да направя компромис. И тогава се отива в парламент. На лични, минават на лични разговори. Сега модата е всеки се готви за силна опозиция. Силна, остра. А то острата е тъпа. Да, да, да. Целта на този матч политически, на това състезание, да станеш шампион, да станеш първи. Да се класираш, за да можеш да представляваш в евротурнирите и да управляваш. Да, казвам го. Те какво правят? Искаме да сме остра опозиция. Си речем да са си депутатчета, да си взимат заплатите, да си зока по един път на няколко дена, среда, четвъртък, петък вече са при избирателите и идва чек другия вторник. Ем иска да са така, но искат и някой да носи всеки ден отговорност. От 7 до 9, за всеко паднало камъче на път да отива и да го събира, ако трябва с метлата. Така се прави, Любо, коалиция. Абе, изглежда много лесно, обаче според мен не е точно лесно тази работа. Особено той имаше коалиционни партньори, които да, просто всички които сме изпитвали горещо съчувствие. Да, да, да. Изпитвали сме горещо съчувствие. Не, ако трябва да бъда и с колегите от Да, България, които бяха в предишното ми правителство, Москов, Ненчев, Христо Иванов, аз имах доста министри от тях, си работихме много добре. А добре, самите министерства как се раздават? С Патриотичния фронт също, 4 години, края на краищата, съобразяваха се, ако нещо считах, че съм прав, те се съобразяваха. Добре, а как се раздават, примерно, министерствата? Айде да не слизаме надолу до агенции, до тия нива. Примерно, как решаваш, ти ще дадеш Министерство на войната на Краси? Айде, да не го му е детска мечта, но просто ти се съгласяваш и казваш, добре, айде, мечтаваш. Той дете беше най-подготвен. И като се разбереме с вас, че ще правим вече коалиционно правителство, казваме, я да видим сега, кой какви кадри има. Има, да. За министър на културата, нали, ако имам Любен Дил, мога предложи Любен Дил. А така е, аз съм свидетел. Давам пример. Да, да, харесва ми. Колегите от другата страна казват, примерно, ние имаме еди кой. Кой се справи по-добре? В другата сфера имаме Евелина. В екологията те имат Емил Димитров. Един е председател на комисията в парламента, другия е министър. Или ако аз държа много Любен да е министъра на културата, ставам по-сговорчив за министъра на вътрешните работи. Защото тук само си позволя Ангела да я цитирам, когато за първи път ме прие, даже още не бях кмет, и тя ме прие като председател на ДС. И тя, вие сте много интересни българи. Ние в Германия, голямата битка ни е за финансовия и социалния министър.
Защото през тях можеш да правиш политика. Политика. А вие в България се карате кой да е вътрешен министър. Още от Стамболов, той не пуска вътрешен министър. Да. И, затова... и аз тогава по нали, Цветанов налагах за вице-премьер и вътрешен министър. И ми става много интересно. Ти направим една сметка за Меркел. Сега, аз няма да кажа имена, защото може да се окаже, че това е държавен ресурс, който не трябва да издавам така публично. Така не се става министър. Не, не, не. Слушай, слушай, съвсем друго казвам. Значи, аз имам абсолютно достоверен източник. Разбираш ли, човек изключително близък до Меркел. Ама изключително близък. Така се е случило исторически. Там има твое огромно въздействие върху нея като личен чар. Глупост. Човек, огромно въздействие. Глупост. Добре. Това факт... като няма какво да ми направят вече, като няма, почва отговора от харизма. Не, не съм казал, че си спал с Меркел. А кое му е на това момчета? Не, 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 казал, че е спал. Кое му е по-лошо? Истината... Тига с тези глупости. Истината... По-красиви, по-стройни. Айде, преди 20 години няма храмен, да се викаше. Но годините си години. И София Лорен, и тези, като са идвали при мен, Ален Делон. И като го знам от дете, как съм го гледал и сега като го гледаме, има разлика. Не, това е живота, това е природата. Не, това прави без харизма не става. Значи, политика, има, има изключително... Имате, господин премиер, изключително лично въздействие върху госпожа Меркел. Сега, дали сте го консумирали не. Или не, това ще остане тайна за историята. Но, ако имам някакво въздействие, факт е, че тя то е защото ние винаги сме впечатлявали с дисциплина, лоялност, към Европейската народна партия, спазване на мастриските критерии. Сега, например, искат си заговорихме там с колегите, всъщност, защо са направени мастриските критерии? Които са до 3% дефицит, които ние в България и в момента сме в тях, външен дълг над 60% да не се допуска и България това го е направи. И сме най-добрите в Европа по този показател. Защо са го направили? Когато са го изпуснали вече, в момента нашите съседи са на 199 милиарда евро дълг. Гръцата. Не искам да казвам имена на държави, защото не е коректно. И аз се сърда, като некои спомене България, веднага го дира да питам, абе ти, откъде на къде така? Казвам само за дълга. Отиди на големите държави в Европа. В еврозоната, които са. 170, 180% дълг, над 100% дълг. Ако това са, е било спазвано, ние никога не може да спаднеме в финансова и икономическа криза. В момента, в който се задължняват държавите по този начин, аз не знам как ще излезем от кризата. Особено след пандемия. Като прибавиш имиграционната криза, още колко гърла храним в Европа, и трябва да ги интегрираме, защото тези хора са човешки същества и вече като са дошли тук, трябва да имат работа, трябва да имат жилище, трябва да имат всичко. Европа е най-хуманната. И ние в България така се грижиме за тях, разбира се. Затова аз казвам, нелегалните, те, които искат да минава, покрай тях могат минат и терористи и всякакви. Затова имаме КПП. Заповядай. Нито има врата, ще влезеш пред вратата. Ако тръгнеш през тераста, сега ще спра. Има врата. Това искам да кажа. Така че това са измишльотини. Ема не, факт е, че тя има... Айде да го кажем меко. Тя има слабост към вас, това е очевидно. Не, няма слабост. Просто тя винаги е виждала в мен дисциплиниран човек. А дисциплинираният човек се вижда като му видиш бюджета, като му видиш разходите, като видиш, че харчи колкото изкарва, а не задлъжнява следващите поколения. Ние намалявахме външен дълг. Ние плащахме дълговете от предишните. По 2 милиарда, по 2 милиарда. Това е единството. Симпатично, оле. Пак казвам, когато се справи човек добре с нещо, винаги търсите нещо лично. Да? Няма лично. Тя е толкова строга беше. И е, но особено в първите години, ама немска дисциплина. И не случайно са мотора на Европа. Не случайно преди кризата минаха 5 000 милиарда брутен вътрешен продукт. Да, те са машини. Те са. Ама аз копирах всичко, което правеха те и правя, го правя и аз. Не го откривам, не казвам, това е моя заслуга. Сега в пандемията правиме
по-гъвкави и по-бързи сме, защото сме по-малки. Но във всичко останало аз съм ползвал винаги техника. Така сме стъпили на тая вечна тема за българските премиери. Да. Тя е Германия, абсолютно. Русия, Турция и Македония. Това са... Това е отскоро. Ние го гледаме исторически. Четърте конника на апокалипсиса за българския са тия. Германия, Русия, Турция. Ако искаш по някои думи за всяка да кажем, да, айде Турция, да понеже, понеже Турция говорихме за мигранти. Доколко фактът, че има доста личен излъз към братовкедата IP, както си го дарите от веднъж, помогна и за кризата, и за мигрантската, и въобще за отношението. Ние се познаваме още от кметове като бях. Аз съм много години. И ние сме си и карали много. Аз съм си тръгвал по средата на мероприятието, което приехме Истанбулската конвенция. Стоях 15 минути по протокол, станах и заминах. Защото те дори колегите от днес не могат да ги питате. Те ми бяха написали, че за всички гости има, само за българския премиер няма брониран автомобил. И аз си върнах, но ние си имаме, си даваме с него. Нали, трябва. Нали, до нали, това е най-низките нива на отношение, до това той си доведе целия кабинет на Златния рог и открихме заедно Свети Стефан. Той плати Желязната църква да се възстанови. И аз съм го така прегърнал и той като добре, сега какво ще правим в църквата, да ви се разсърдиват. Аз и викам, тайпи, сега ще влеземе, ще запалим по една свещичка, ще се прекръстиме, защото двата патриарха са там, българския и вселенски. Да вика, стига прекаляваш. Такива са ни отношения, да говорят. И след това отидохме, той всеки път във Вързичен дворец ме посреща, за да се така... Да може да разгледаме. И бяхме в един, в който тогавашният султан, забравих вече името, толкова е го било страх от подслушване, че в средата са едни фонтани и по стените едни като водопади. И като влезеш вътре, така шуми водата, като пада от всякъде, че каквото си говориме, не се чува от... Още тогава са се пазили от шпиони и от подслушване. Така че се отравя. Аз помня една история. Никога не ми е пропускал рожден ден. Да. Помня една история, която не е публично известна, сега ще я разкажа, ти ще ми кажеш дали е точно така. Когато той направи едно изказване, че сантименталните или кубаш, емоционалните граници на Османската империя са до Виена или нещо подобно. Тогава ние реагирахме остро, Краси Каракачаров подскача, писа ноти. И след това ти му беше направил забележка, мисля, че на срещата във Варна. И той ти отговорил, да, но аз видях на откриването на Европейската седмицата на Европейското председателство, видях една карта, в която България е на три морета. И ти си му бил казал, така е, но на мен никой не ми вярва, че ще го направя, докато ти можеш да го направиш. Да. И така. И затова как, че е много личен свет. Да. Добре, защо бе така? Кое не ни е дори? Как си го представяш? Не може да стане. Обаче след едно такова изказване, ти взривяваш нашето приятелство в България. Защо? Ама вика, и ти служи карта пред НДК за трите морета и гърците, нали, протестираха. Викам, верно, служиха го колегите, партньори са, ама бързо го махнахме. Бързо го махнахме. Не, да, история е, но тя дразни. Помага ли ни? Не. Нека децата да учат, нека да знаят какви сме били. Но сега гледайте напред и не се карайте. И така го решихме въпроса. Така че и само от наша полза. Само от наша полза. България е единствената, която споразумението с Турция се спазва перфектно и българите забравиха какво е миграционна вълна. Вие забравихте какво беше в Хармали, забравихте в Овча купел, забравихте... Просто толкова неща свърших, толкова геостратегически важни, че вече на вас ви се виждат лесни и ако дойде, примерно, някой така европеец с пусне видео с подкрепа на Радев, ще го въртат цял ден. При мен дойдоха 20 и никой не счита го, че е нормално. Така че до толкова с него. С колегите от Северна Македония знаят, че аз положих огромни усилия и полагам. И полагам
И се надявам, че след изборите този проблем с интеграцията на Македония, Северна Македония, Албания в Европейския съюз трябва да се случи. И тук на първо място трябва да поставим рамката. За България кое е изгодно? Да влезе Северна Македония в Европейския съюз и Албания и да бъдат подчинени на общите европейски правила. Факт е колко се промени България за 10, 12, 15 години или колко сме вече в Европейския съюз. Факт е. И най-черногледите виждат и в култура, и в възпитание, и в разбиране, и в светлини години сме. Това е заслуга на всички партии, на всички преди мене, след мене и така нататък. Няма на всички е заслуга това. Но е много важно. Това е... Не трябва да губим посоката. Искаме ли ги там? Искаме. И сега трябва да направим всичко възможно да намерим правилното сечение. Защото не може Гоце Делчев, един герой, дал живот, здраве, младост за свободата, да не е моста на приятелството, а да е разделението. В край на края, той, ако е жив, ще ни удари по един шамар на всичките и ще каже, ей, ще я се... направил. А той би го направил, да? Yeah. Защото са били войводи и от едната страна пишето, в другата кама. И Библията. Така че, това ми е разбирането. И затова, както виждаш, с Тево Пендаровски, с Заев, с опозицията, ако щеш там, които са пък от нашата Европейска народна партия, Мицковски, сме в нормални отношения. Могат да бъдат, бяха по-добри, но опита за преврат, който се опитаха лятото да направят, ни извади за няколко месеца от форма. Това е истината. Иначе въобще нямаше да допусна да се случат тези неща. Нито там, нито тук. Но това ще го решиме. Другия стълб, кой каза отношенията с... Не, има и много важен въпрос за Македония, който искам да задам. Той вада го от историята, защото там влезе мисля с ебе майка. Би ли поставила България, и какво мислите вие лично, едно от условията за присъединението на Европейския съюз и за нашата подкрепа, отварянето на техните досиета? Защото ние имаме усещането, че... И те не са ли в Белград? Тази тема при тях е много тежка и много все още влияе това минало на отношението към България специално. Или са голям шок за Македония? Българските комунисти направили много бели. Това е една от тях, че са дали действително възможност на югославските тайни служби да промият дълги години. Да завземат буквално цялото. Да завземат. И ние не сме го правили. Но аз съм убеден, че хората в Северна Македония, както ние, спомняте ли си, защото ГЕРБ направи да отворим досиетата по време на наше управление? И затова и СДС са заедно с нас сега. Може ли в началото някой да си представи първите една-две години, че ще се отворят досиетата, ще излезат шпионите, ще излезат агентите? Никой не го предвичаше това. В случая обаче стана факт. Аз съм сигурен и че там ще стане факт. Рано или късно, но тук ние малко сме като по-големи с малко дори грубо действа. С много епитети, с много биди. И те започнаха да ни връщат със същото. Което не само, че не помага нито на тях, нито на нас, нито на общата ни генерална задача, а е много опасно. Много опасно да станаме най-мразените си, а ние по-близки от тях нямаме, нали? Спор няма. Да станаме две държави, които се мразат истински. Но поколенията следващите да се мразат истински. Да, Сърбия вчера ли даде на Северна Македония 20 000, верно, руски ваксини, но ги даде. Ние сега взимаме решение и ние да дадеме. Ама това е солидарност. Както
ние отчитаме и се радваме и благодариме на европейците, че са погрижили с тея допълнително, защото ние сме поръчали общо 3 милиона и 900 хиляди Pfizer, 2 милиона Johnson & Johnson, 2 милиона Moderna. Нали, вече идват. 4 милиона AstraZeneca. Много сме поръчени. Но сега, който даде, как сега ще се оцени. Да. След 3 месеца, когато има излишъци в Европейския съюз и милион да им дадеш ваксини, вече не е също. Факт. Русия. Ама, за Русия да свършваме с Македония. Ами Македония... Не, бе, за Македония ми е мисълта, че как се решава този проблем, защото вие казвате, ние се обичаме най-близки с мисли. Окей, така е. Само, че не мисля, че е двустранно. Мисля, че ние много ги обичаме, не мисля, че е двустранно. Еми, сега не мога така, да кажа някой, който обича на сила. Аз с много приятели македонци, които и много интелигентни хората, вика, ние сме учени в умра. Ние нямаме друг национален враг, освен България. Така сме учени. Това са ни ученици. До ден днешен са така. И ние и какво направихме? Това нещо? И ние как го преодоляхме? Е, така де. Като им дадохме възможност сега да казват, казвахме ли? Да. Кой ви спре перспективата? Кой те направи тебе, мило дете, без бъдеще? Ето българите. Ето ги. Нали виде? Значи прави са били. Ето това си причинихме в момента. Да, да, съгласен. От водещи, с договора за добро съседство. Това, което направих. Просто съм. Това, че за един момент бях слаб, защото не очаквах такава масирана атака. Този опит за преврат беше много добре организиран от олигарси, чужди служби и така нататък. И разбира се, от моята глупост да допусна такива хора. Говори за летните, летните събития. Да. Много добре съчетано, направено във всички области. Но за мен това беше най-полезното време, на вас първи го казвам, в цялата моя кариера. Толкова ме отрезви, толкова ми даде шанс да си направим реформата и в партията, и в хората, и в моето мислене, че точно поговорих да всяко зло за добро. Толкова... Добре, тези протести нито бяха толкова масови, нито бяха... Има един страхотен парадокс. От една страна упрекват премиера Борисов, че е едноличен, че сме премиерска държава и така нататък. От друга страна, аз примерно, за което много често съм ви критикувал, че клякате на исканията буквално на 15 души, които, нали, лично... 15 души има български граждани, затова винаги съм се съобразявал с това. Дори... Тези протести нямаха нито едно измер... Колкото и да ги няколко медии да ги помпаха, че са... Само преди колени... няколко дни... Бошков измерение. Или така известен като Черепа и Румен Радев, защото те са двойка. В обращението си Радев за изборите каза, имало желание за предсрочни избори на хиляди протестиращи. На другия ден Васил Бошков каза, аз организирах протести. Протестите, да. И пак ще ги организира. И така, пак ще ги организира. Да, да, да. Хубаво, честито, ако българите са толкова семпли, да го послушат. Да. Те си признаха и двамата. Затова казвам опит за преврат. Да свалиш демократично избрано правителство. И сега тези избори не са ми важни за друго на мен. Просто са ми важни да видя вота на народа, дали отново ще ни подкрепи да сме първа политическа партия. Това ще е звучния шамар и отговор, ако се случи, разбира се, на всички мои опоненти. Те затова треперят сега. И като гледат всички социологически агенции, почват да се подготвят как да опровергаят, след това да опоручат изборите. Може ли да водиш за 7-8-10% по всички агенции и да те бият? Не може. Ай, ти си бил по Бургас, знаеш как е. Бургас е витрина на ГЕРБ. Не, знаеш как ще е витрина. А Пловдив кво е? А София какво е? Я ми кажи, нещо е направено в София. София е толкова голяма, че хората не могат да разберат промяната. Бургас не можеш, като минеш сега по Южната дъга, не виждаш промяната. Виждам и разбира се, но пак казвам, не виждаш? Тук е... Или като се качиш в метрото в три посоки метро, три лъча и да, не разбираш? Ема Бургас, наистина влизаш, като знаме малък. Разликата, какво беше преди. Тото е Бургас е по-малък и просто е смазваш. А във Варна били ли сте? Били сме сега. Те булеварди, това, което направихме, уникално.
Ами Стара Загора. Стара Загора е супер. Ема супер. А, да изброявам ли още градове? Да, Стара Загора също е петляща. Артилерийския парк е страхотно съоръжение с там. Ема, това бяха казарми. Да, много добре ги помня. И направихме децата, майките, родителите. Страхотен парк. Да са там. Страхотен парк. Ема страхотен сме сме направили ние. Нали така? Не сме го направили другите. Не, това е много, много, много интересно, което... Така, да караме по там, че и вие се отвличате като мен. Русия. Е, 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 Русия, да, Русия е много важна. Да. Русия. Русия. Като Русия няма втора. Както дружбата си е дружба, сиреното си е с пари. Това, което ни е изгодно в общите проекти, които носят такси и пари за България, като Балкански поток, сме го построили изцяло български. Носи транзитни такси, 400-300, в зависимост от колко газ, милиона всяка година, ще ги носи 70 години. Бра, а няма ли риск американци и руснаци си бият шамари един на друг през нашите бузи? В смисъл, няма, не усетиш ли такъв натиск? Затова купих 20% за българската държава в Александрополос от терминала за втечнен газ. Вложихме половин милиард да докараме между 3 и 5 милиарда кубически метра газ. Точно. От Александрополис може да дойде 5 милиарда, ако сложим още един компресор в гръцката страна, те няма да има против, 5 милиарда. Руснаците имат 15 милиарда капарирани от работа, 15-5-20. Мощността на Балкански поток е 22-23 милиарда кубически метра. Да докарат още газ. Българите ще получават транзитни и получават вече транзитни такси. Така че и на всеки, който докара, ние сме направили магистралът. И тя е 100% българска. Тол такс. Минаваш, дали е тир, дали е газ, дали е, плащаш на българите такс. Ето това съм направил. Кое е греш? Не. Просто казваме, че натиска... Чисто медийно се усеща натиск. Нали? Американски реплики... Ще наказваме фирми, които участват в строежа, ще направим това, ще направим това. За Северен поток. Да, за Северен поток, да. Аз за разлика от тях отидох в Белия дом, защото аз съм единственият, който няколко пъти е седял на камината в Белия дом. Отидох и казах, това е изгодно за България. Ако вие ни обичате, другия вариант е целият транзит, който сега е през България, да мине през Турция и Гърция. България да стане само клиент. Трябва да излеза пред българите да го обясна, че вие не ни позволявате с различни инструменти да печелим от транзит. Да печелим от транзит, не и да сме на газовата карта. Не ни, е така изхвърляте. Тогава президента Тръмп каза ми, трябва да го уважим. Беляне, имаме два платени за 1,3 милиарда. Плюс още 1,5 милиарда. За 3 милиарда българска пара, реална, сме платили за реактор. Окей, Белена е токсична тема. Явно и, може би, и кармата е така. Не знам, но седнах и ги убедих. Сменяме, вече е факт, защото подписваме договора, диференцирахме свежото ядрено гориво с Уестингхаус, турбините, Арабела. А котлите ще останат руски? Котлите с ИТЕА, които ги имаме, те са безспорни, пък най-добри и да. Техните експерти го казват. Да. Електрониката, управлението, Siemens. Всичко останало, пак американски, немски, френски компании. Да, Рейва, да. И вече за седми блок се движа и цялата процедура. За Westinghouse? Westinghouse, Фраатом, това е бившата Рейва и всички останали. Така че хората ме разбраха и... Добре, все пак шпионски скандали с Русия, напрежение... И по тази тема. Аз лично мисля, че... Айде сега толкова да не... Не издавай държавни тайни, издавам, но не е ли кукушкарско? Не изгледа ли кукушкарско? След първия случай им казах, спрете. Спрете да шпионствате, защото моите служби станаха добри и ви фащат. Или вашето ниво се е понижило, или нашето ниво на контрразузнаване се е повишило. Едно от двете. А и той е главен прокурор, няма лабаво, не го интересува кой какъв е. Виждаш, върви с големия бръс за брус
Всичко това се случи. Завчера беше руската посланичка при мен. Аз казах, искаш ли да говорим за шпионския скандал или не? Аз предлагам не. Си говориме как да върнем виното, защото тя го постави, розовото масло на вашите пазари, нашата селскостопанска продукция, която в момента изнасяме за Германия, Франция, Италия, вече е на много високо ниво. Туристите. Туристите голям проблем. Руски. Имаме толкова теми. Теми, които само... Какво толкова ни шпионират? Да не говориме. Чакай, да я кажа. Има едно село. Да си чакам. Дема сега да го казвам къде е. Където, понеже се вижда един полигон от среща американски, 14 къщи са купени от пенсионирани руснаци. Кмета ме заведе и вика, вечер, къде станеш, гледаш как им блестят биноклите. Нали, така са гледат от среща. Какво толкова ни шпионират? Ние не сме някаква страшна сила военна. Има много хора, си изкарват заплатите с това. Да, те не смешни. Штрака. Те да питат за F-16 блок 70 ми стои на бюрото макета. То какво ще... Но явно има детайли, изглежда такива неща, които ги интересуват. Стара професия, тая си има. Стара професия, но просто ние сме безкомпромисни в тази сфера. Сигурно на глава от населението сме с най-много помолени да си тръгнат дипломати руски. Иначе много ги обичаме. Но има един паметник на един генерал, изключителен, Колев, в Добруджа. Много ги обичаме, да. И генерал Колев много ги обичаме. Ама той е изключителен генерал. Абе, как легенда. И като са дошли на времето, Червената армия са му търсили гроба, дето се вика. Защото на едната страна на паметника има надпис, където казва, много ви обичам, руски братушки ли там, както казва. Но по каква работа сте дошли в България? Да, добро, че да. Когато ги побеждава там на карапели горе. То спира да се казва непобедимата казашка конница, защото да. Някак си вече не е непобедена. И той я побеждава с конница. Да, с конница. Али, но и аз много ги обичам. Ама... А личните ви отношения с Путин? Не го правете в България. Личните ви отношения с Путин? Аз дори съм писал един вид, че сме му подарили куче, пък зет му куреец. Не е хубаво така. Какво това куче къде е, знаете ли? Всека година е на календара. Всяка година е на календара с него. Символично. И с него, както и с Ердоган. Имаме и тези многогодишни лични отношения. Минали сме през скандали, през дружба, през... направили сме много неща. Дигнахме стока оборот, ако щеш, на между двете държави. Нормално. Но много лични неща и там мога да разкажа. Примерно за кучето. Му се бавих, викам, сега да не вземете, да го пратите, да му търсите камери или подслушателни устройства. Един голям началник от техните вика, откъде намери да подариш това куче, защото като отиваме при него, то си играе с, като беше малко, а те се с хубави обувки, крокодилска кожа. И вика, той идва си чеше за китото обувките и сега да го горитнеш. Просто, за това как, много хляб има да изядат другите, докато... на прати отношения. Чакай за личните отношения да питаме нещо. Ти обясняваш между другото... Едно... Но не можем да говорим за Турция, Македония, Китай, Германия, разбира се. Ние водещ партньор във всичко. И партията, и в политиката. И те са безапелационни, според мен. Но на Балканите да пропуснеш Китай и Съединените щати като въпрос... Да, и историята е така. Гледаме исторически кое е било най-влиятелното предложението, да, като теми. Да, но непрекъснато се променят нещата. В момента Съединените щати също се борят за основно влияние на Балканите. Китай с инициативата 17+1 да. Изключително много и затова американците отговориха с инициативата за трите морета. И затова вече юг-север толкова станаха важни. И Чирен и всичките тези неща. Така че... Байден също има много добро лично отношение към България. Това го знам и от други места. Друг въпрос е колко си спомня за него в момента, но...
Вие планирате ли скоро? Аз съм работил, имам мисля, че 5 или 6 срещи с президент Обама, докато беше, знаеш, Хилари Клинтон, в книга ме написа даже. Нали, с демократите най-дълго съм работил. Но и докато беше президента Тръмп, също нашите са много принципни отношения и свършихме също добра работа. Партията като така винаги работи и с демократически, и с републикански институт в щатите, и сега си имаме представители за един и за други. И те знаят, че ние сме праволинейни и дисциплинирани. Но на Балканите битката, включително и в шпионажи, контрашпионажа, ми те виждаш и сърбите изгониха. Преди време и безспорно. Да, Китай безспорно е нов играч и те влизат през технологии, влизат през... Те не се и крият много. Аз ми бях занимавал с една фирма тяхна, която е чик-чик на техническото им разузнаване. Mm-hmm. Което... И затова толкова усилия в момента Европейския съюз и американците влагат, нали, да се ограничи възможността в облаците. Китайската намеса. Да се... Не намеса, да се запази чистотата им. И да няма проникване в данните. Та така. Личната тема. Много важно. Значи преди 8 години на, може би в това интервю, най-така разтърсващата част, в която обяснявате как нямате приятели, как не може да имате приятели вече. Ми той е същата работа. Нещо промени ли се? И деца вика, че пуснах една приятелка, то стана тази беля. Та тема не ни интересува много. Вие тук казвате толкова драстични неща за Цветелина, че едва ли не сте, сте накарали да си тръгне. Кой? В това интервю казвате за Цветелина, че едва ли не сте накарали тя да си тръгне. Ами защото... да, защото тя не искаше да се откаже от бизнес. И виж, моите деца не могат да работят, не могат да ходят никъде. Добре, че се родиха бебетата, да си гледат. Докато са още малки. Мя представи си да ги дойдат, да ги пратят, да дойдат къде да работят. Знаеш какво ще чуят? Не помниш ли в началото, докато се убедят, че действително сме се разделили с Цветелина, то на винетките викаха Цветелинки или какви беха там, забравял съм, какви или не, глупости. А той ги печаташе Пепи Кънев. А те ги печатаха БСП. БСП тихо ги печатаха, докато викаха. Но чухме ги и тая всичките работи. Така че от тази гледна точка, в момента в който някой ми каже, че или ми е приятел, той няма шанс да се занимава с бизнес. Приключвам. И аз на всички най-добро намерение казвам. Просто не можеш. Не можеш да идваш, ако не можеш да си ми приятел в този смисъл, в който сме били. Да събираме да си. Няма как. За съжаление, това. Да, той Костов го беше казал между другото по време. Ами царя в интервюто сега също. Да, и царя. Да. Общо за... да. Той казва, но няма да... пълна самота, нищо. Децата да, забраних, той каза, забраних само... им да стъпват тук, за да не обвинят, че нещо... Аз за тея вече колко години нито съм ходил на ресторант, нито на кафе, нито на... Просто само да излезеш и вече всеки носи телефон. Снима. Снима и на другия ден мога да чуеш, че вече е бременна. А това между другото много интересно с джипката. Това е страхотна иновация. Сега, не е никаква иновация. Много ви поднасят за това нещо, но аз... Кое ме поднася? Ами шеги, нали... Защото джип... те се воза на задната седалка, бронирован Мерцедес, като Румен Радев. Затова ли ме поднася? Чакай сега. Кое ме поднася? Не, аз искам да кажа, че иновация наистина. Защото... Ма кое е иновация? 15 годишен джип си го карам сам, както винаги съм си се... карал целия ми живот. Политическа иновация. Кое е политическата да иновация? Онлайн. Вие от една страна искате да ни направите политиците като в саксия и после да ни счупите цветенцата. Е, няма да стане. Каква иновация? Просто бичам... Никой не го е правил до сега. Истината е, че никой не го е правил по този. Даже един коментатор вече казва... Не се може ли закарат? Един коментатор казва, че ако Тръмп е правил подобна кампания, т.е. всеки ден да излъчва лайф, е щял да спечели изборите. Ми да е правил. Те не го казват с лошо, нали, въпреки шегите. Той мен не може да кара. Казват, че... Мен не го... Ами. Не мога да ли, американец да не мога да кара. Не знам кой какво може, но разбира се, че това не е и най-важното. Аз не парадирам с това. И то...
Ето ви за мен е общуването през медиите. Всеки ден сте онлайн, всеки ден ви виждат. Отдолу коментарите не се тримат. И нали говореха глупости, че съм зависим от медиите, или по-точно медиите са зависими от мене. Ето сега изобщо няма медии. Дал съм едно интервю и в случая само за вас. И то, дет се вика, като отплата, че си в моите листи. Не само това. И имаме такъв интелектуален потенциал. За историята се. И сме го давали подобно интервю за те преди 8 години. Така че, нали, в рамките на шегата, затова го правим. Какъв ми е, какъв... Нима другите нямат интернет, нямат телефони. Нямат... Опитват се, понаучиха се. Те и опитват се също, но... Само, че един я ходи 5 пъти на Росенец. И какво се случва, не се знае. Аз отивам в Бургас и почвам да показвам най-голямата лекоатлетическа спортна зала, ако сте били, уникално. По-голяма стана от арена Армеец. Да, по-голяма. С две писти се провеждат световни европейски концерти. Всичко готово. Предпускане. Обход до Слънчеврие. Обход до Созопол. Мост след мост. Естакада след естакада. Страхотна библиотека. А библиотеката е невероятна. Е невероятна. Математически гимназии. Иновации. Кулата за... На която направихме за морето, за наблюдението и за контрола. И доковете новите му. Там е чудо. Пристанища, велоалет, градината в Бургас. Да. Е, нефтохимика и така нататък. И дума на нефтохимика, всичките културните... Да, да. Значи, ние показваме, изброих 15-20 неща, плюс Тракия. Това се е страшно. Али, което сега и детелината правим. Той отива и вика, тук ще... Побия един байрак. Побий го, бе! Той има прецелата толкова. Това прави. Всеки ден ние отиваме и заставаме до нещо, което вие не сте виждали. Най-дългите тунели, най-високите мостове, нови технологии, развити от българските компании. Вчера суперкомпютър. Ама охладителната система, защото това 2 мегавата, смятай за огромен завод, две подстанции има вътре. Тая машина, за да прави милиарди операции. Не мога да ни го... Хайде, ваше може би. Мозъка още не мога да ни събере. Какво... Колко бързо прави. Се прави. И ние показваме нашето. Нека да излезат те и да застанат на Тракия, между Чирпан и Стара Загора и да кажат, тая отсечка на Тракия я направихме ние по времето на премиера Станиш. Почваш да подскачаш и се сещаш за това време. За съжаление, вчера пуснахме единия лот. Сега в понеделник, нали, сега няма да караме хората да работят по изборите и да им пречиме. В понеделник затваряме до Стара Загора, я изриваме и правиме на практика нова магистрала. 80 см роя. Това могат да застанат да покажат. Дунав мост 2. Когато останах първия път премиер, бяха 4 колони висеха. 4 от двата края. Направихме моста, точно тогава паднах от вас. И те отидеха си откриха мост. Защото беше долу на Лозен, на Богров. Ако си спомняте. Направи го и те след 5 дена отидоха да го откриват. Имаше една с цикламено костюмче. Аз генерално и за този брой, както си мислим и както и с друго си говорим, не мога да разбера до край, ще опитаме да го дефинираме, защо е тази традиционна омраза към властника у нас. Ето ти един Стамбулов. Пада си имал държава? Заколват с... Не си имал държава, 600 години си имал своя държава. Ама продължава и във времето. Помня, да, когато друг... застреляха Луканов. Да. Каква радост се народ. Да, да. Не мога да повярвам. А Луканов е един трагичен герой. Тъжно е това, което казваш. Ами да. Трагичен герой. Аз... И за Депес исках да коментираме нещо после, защото това е другата голяма тема. От Радославов насам, българските турци, българската политика са... Радославов мисля, че е първия, който почва да им купува гласовете. Да, но дайде първо да видим историята. От тази гледна точка, защо бе, господин премиерът, това? Опитвам се наистина. Търся във всички. Чел ли си коментарите в интернет под Григор Димитров? Абе, за съжаление, да. Чел ли си много пред ми обидно, Бербатов? Същата работа ви. Чел ли си пред кой да кажем? Кубрат. Чел съм всичко. Абе, лесно ли е да отидеш в Лондон да се маризиш с
най-якия в света. И изведнъж всички говориме, ама как он я го бил ударил, па той що не му върма. Всички дори от това разбираме. И Мария Бакалова сега... Абе ти не може да, само като го видиш, Джошуа, няма да излезеш, бягаш, далече, ще бягаш, бе, човек. Категоричен съм. И те излизат и им дават на тех оценка. Където е толкова явно, че не го могат. Камо ли за политиците? И те като виждат и пък какви кандидати има, като им слушат интервютата и затова идва тази омраза. Да, просто давам пример. Ема, ето казвам защо. Защо ти не си успял? Едните харесват Лили Иванова, другите пускат вицове за нея. Ние не случайно започнах с това. Нямаме жив герой. Кога сме признали Левски, кога Ботев, кога сме оставили да ги обесят, застрелят и всичко останало. Сега са светци за нас. Ма тогавашното поколение... Три заптиета са го провождали Левски през цяла София. Така е факт. Разбира се. Така пише в историята. Дали е било така? Не знам, но това ми е обяснение. Такъв ни е характера, гена. Кът паднеш, почват да те съжаляват. Но аз се надявам това да се промени. Може би, защото сме алиенирани от държавата. Дълго време сме имали държавата и не я възприемаме като нещо свое. Нали, по времето на комунизма това бяха те, някакви мистични, които пускат, спират олиото, пускат банани, спират бананите, дигат да, тока. Ама сега, нали, всеки има бизнес, всеки голямата част, 90% е частна. Ма не, в същото време изискванията ти към държавата, към управника са все по-големи, по-големи все по-големи. Да. Те, само дето не викаш да не ти чисти викал... вкъщи, мръсно е вкъщи, вие сте виновен. Да, само е това не е станало. Не, пред блока. Да. За сега още е за пред блока. Да, не са дошли да ми изчистят това, което съм фърлил нощеска. Да. Или... Това буклук тук, дето го фърлих, карам, няма ли кой да изчистят? Лиза вчера по Европа, новата отсечка, хартийка до хартийка. И даже на нашето живо включване, как бе, пазете, бе, просто сега и веднага се разпоредих да минат да изчистят. Само, че хората, където ходят, фучат тирове покрай тех, те ходи, гони нейлонче, гони хартига, гони шишета, бирени бутилки, пластмасови такива нафърляни. Свинщина. Къде го има това? Но... Ема ето, същите тази хора, това е задача, която трябва да се промени. Същите тези хора, нали знаеш, имате що е вид? Да. Където един дедо нещо не може да се справи както трябва, прибавате и вика, ей, то Бойко, какво ли не направи, прибай Тошо, колко глубаво си беше, как се ставаше си. Не, така че и това го има. Не бе, аз скоро имах, и с което привършвам и отиваме към ДПС, разбира се, но имах скоро разговор с уж интелигентни, сравнително хора, които вика, много лоша е образователната система, съсипана е по времето на сега. Моя е двойкаджи. Е, викам, заради образователната система ли, че детето ти е кретен? Напротив, последните как години, е възможно това? Последните години се дигна много средното образование. Ами аз също мисля. Вижте, още имаме проблеми, но те са комплексни. Къде да ще имаме, че японски братчета? Да, това, къде сред, в момента средни училище имаме страхотни... Мисля, че над 4000 деца китайски учени. Ама това средни училище имаме страхотни в момента. Наистина имаме страхотни средни училища. Не, много вижте, да, тази философия е много странно. И вижте, ДПС... понеже станаха много университетите в един момент, много професорите станаха. Много професори. И веднага падна нивото. Сега, според мен, последните няколко години ние доста и пари вложихме и там. И мисля, че се подобрявате. Вчера новия корпус на УНСС. Е, и тази формула с хъбовете е добра. Значи, нека има мораториум върху откварянето на факултети в всеки град, нали, в Монтана, правен университет, това няма нужда. Обаче хъбовете са много модерната форма и те могат да бъдат с дори с чуждестранни. Това вече е много конкретна тема. Да, ние искаме толкова конкретно. Много важно и да уморяваме. Да вървим към финал. Много важна тема е българските турци. Тя е исторически важна. Мисля, че тук Дими е историк все пак, аз любител. Но мисля, че Васил Радославов е първия, който усеща каква сила са българските турци и успява да ги, нали, да ги хване да са в неговата партия, така да гласуват. Нали, преди 10 ноември не е имало турска партия в България под нито една форма, сега има. Все пак, каквото я си говорим, ДПС си е, колкото и българи да има. Знаем и аз и вие, че те са турска партия. ГЕРБ прави някакви опити да вземе голяма част, нали, да вземе български турци да издига, да ги промотира. Но общо взето това е едно капсуловано население, пред което длъжници ли сме, те ли са ни длъжници. Така, как я усещате тази тема? В началото разсъждавах като те, защото просто не я познавах те. И това е според мен голяма грешка на
много политици. Защото, да, може така да са възникнали, но с времето ДПС са най-прогнозируемата евроатлантическа партия. Казвам го с целия риск на това, което казвам. Те не се поколебаха нито за Истанбулска конвенция, нито за Северна Македония, влизането в Европейския съюз, нито за F-16 блок 70, като им поисках. Евроатлантическа ли е темата, те са за. Ма, без, дето се вика, разсъждение. Толкова като партия, всяка партия на свой крак. Аз много внимателно изучих няколко години бита. Тук пак има разлика. Българските мюсюлмани, в случая помаци, български турци и така нататък. Все има джамия, но различни малко са различни. Сега да не влезем в религиозна тема, да объркаме нещо, това не е най-важно. Но те са различни в Родопите, различни са в Делиормана, различни са в Кърджали. Различно влияние има Турция към тях. И как няма да има? Ето вчера, само където съм бил в този регион, никога не са имали вода. Никога не са имали канализация. Мие нагоре Котелския Балкан, където от 12 общини 9 герб спечели. Направихме водоснабдяване, канализация, училища, детски градини, пътищата. Нарочно ли не са правени? Не е ли правилно? И затова в момента десетки хиляди български мюсюлмани се присъединиха към нашата партия. И то като редовни, и то най-яростни членове си. Да, те са яростни. Да. Включително Асина Демов стана евродепутат. Да. При нас имат излъз, кметове, областни управители, евродепутати. А преди само ДПС това го... Владееше. Владееш. И казваше, като отиде, така вика, добре, много съгласен съм. Ама освен ДПС, другаде къде има на водеща позиция мюсюлмани? Ми, другите партии нямаха сега. Сме горе-долу равни. Освен това, лъжите, че Борисов ще им смени имената, че ще ги изгони, че ще ги такова. Това беше основна мантра на ДПС. И продължават, между другото. Сега тая кампания, те точно това говориха пак. Само, че хората не им вярват. Защото в нашите листи са много мюсюлмани. Освен това, те, както вчера казаха едни хората, прогледнаха. И да ви кажа, добре, що ще ми направи детската градина? Ще ми направи училището? Сам ми прави физкултурен салон към него, защото зимата децата да има къде играят. Направи ми пътищата. Направи ми детски площадки и игрища. И за какво да ми изгони се? Нали, почва да разсъждава. Той си има къща, банки живее си там, няма да дойде да ми вземе къщата. Така разсъждава. Те вече много се смесиха. После, има... Да, после село гледа другото герб, село, същото, се, по-другото село, същото, по-другото. Много видими неща. И не случайно нашето лого винаги е или работа, или видими неща. Показвай. Казармата, който е бил, знаеш, идва старшината и казва, първо показвам, после наказвам. И показвам. Нашите опоненти само хейтат. Само, че българите не обичат такива истерични жени. Да, предобриха. Предобриха. Или видно е, че се справяме най-добре от всички държави в пандемията. Видно е, че справихме най-добре с миграцията. Видно е, че се справихме прекрасно с преодоляването на финансово-икономическата криза. Три кризи сме преодолели. Един такъв като тебе го гледах по телевизията, специалист по преодоляване на кризи. Може би семейни, да. Не, някакъв титла, голяма титла. Да, да, той има управление на информация. Ако бях журналист, тях да задам само един въпрос. Идете, коя криза преодолява? От коя да почнем? Две бъбрични. Защото аз съм преодолявал като пожарникар и огнена стихия, и водна стихия, и еди. Дайте първо пример с... Нали? Защото като те питам, какво си написал, да. Ще кажеш, написал съм тази книга, нали? Чакай, имаме един институт за изчисляване на риска на господин Костов, който си държеше парите в КТБ. Тоест,
Логично да се попитаме, ако една банка ви дава 8% доходност, дали няма някакъв риск според вас? Ако си добър финансист. Да, да, къде дават 8% доходност? Ако си добър финансист, не казваме нищо. Да, да. Си добър финансист, няма да отидеш там. Но ето и това, също нямаш кой друг да го направи. България влезе в Европейския банков съюз. Това е най-бялата организация. Това са парите. Всяка операция се следи от Европейската Централна банка. Огромен успех на България. И ужас за олигарсите. Ужас. Това толкова ме намразиха олигарсите. В същото време ние ще въведеме до година еврото. Покажете ми една държава, която е с евро и да е по-зле от България. Има един министър-председател, който много прилича на вас, като, дори като генезис, като поведение, Еди Рама. Той като кмет на Тирана, първото нещо, което прави е да санира тия гадните, грозните блокове, да ги направи цветни. Различни цветове. Той понеже е скулптор по образование. Те му казват, ти това ли са намери да направиш? Нали? Албания е най-изостаналата държава. Скулптор и художник. Това е така, много такъв. Много интересен, да. На срещите, които правим по Балканите, той винаги седи до мен, е много добър приятел ми. И ми рисува рисунки, аз му рисувам. И той казва следното. Най-важното е това. Защото малкото албанче, като тиранче, като погледне през прозореца, трябва и нещо красиво. От тирана, защото да. Тиранче му прозвучи лошо и да стане скандал. Да, от тирана. Да. Малкото момченце от тирана и момиченце, като погледне през прозореца, трябва да видят отсреща нещо красиво, а не тия ужаси от времето на Енвер Хоча. Защо санирахме над 2000 блока? Виж сега, като влезеш в един град, примерно в Стара Загора, чаш половината са санирани, половината не, сега едно стоят като кръпки. Затова решихме да продължим програмата да са. Има един въпрос, който нито един български премиер не е обичал да му го зададат, ние не може да не ви го зададем, и то е: имате ли наследник? Оглеждате ли се за човек, който може да се обърнете и да посочите и да кажете, ето този е след мен? Имам поне 20 човека, които могат вече да изпълнят. Тук не е партийно, тук е за така като визия за България. Не, тук в случая само говорим за партия, защото ние не сме нито монархия, нито да си наследяваме постовете. Така че... И все пак дългодишни лидер отглежда наследника. Отглежда наследник. Затова казвам, че аз съм отгледал поне 20. То топ. Но все още съм им нужен. Защото в противен случай почват веднага се оглеждат кой е по-по, нали, към кой би тръгнал. Има една велика още история. Малко има една велика история, която казвам като оптимист. На Вълдобрев. По-полека, да.